Домашно направени сицилиански каноли. Познавате ли ги? Виждали ли сте ги? По снимки сте ги виждали. Някои от вас даже са ги опитвали. Винаги съм се страхувала да пробвам да ги направя, защото мислих, че е нещо много трудно и много сложно. Много често в живота ние реагираме така. Мислим, че нещо е трудно, че е сложно, че няма да се справим. И затова не пробваме. И аз така мислих и не пробвах. Днес пробвах, ето. Много е лесно. Стъпка по стъпка ще ги направим заедно. За тези в България, които нямат достъп до фунийките, металните, да си направят каноли, аз съм направила нещо вкъщи, нещо, което всяко от вас може да направи и ще бъдат в друга форма, но пак ще бъдат вкусни. Тези са на фурна, а другите са пържени. Затова имат разлика в цвета. А тези фунийки може и да ги ползвате за пържене. Хайде да ги направим заедно. Рецептът е от Веси Разпопова, едно наше българско момиче, което живее в Сицилия от много години. Тя ми изпрати рецептата, Веси, благодаря. Както и тя ми изпрати характерните глава на мавър, теста ди моро от Сицилия. Веси Разпопова, обичам те. Благодаря. Започваме като първата стъпка да си подготвим рикотата. Рикотата трябва да бъде добре изцедена. Аз съм си помогнала с едно парче, помощно парче от плат. Като съм я изцедила добре, трябва да бъде суха. Добавяме захарта, разбъркваме добре, след което ще престои в хладилника. От 2 до 5-6 часа. Понякога съм я оставила и цяла нощ. Пресяваме брашното, добавяме мас, малко канела, щипка сол. Сега от яйцето ще използваме жълтъка и една част от белтъка. Една част от белтъка ще си я запазим, за да залепим канолите. Характерно за тази рецепта е, че трябва да се използва марсала, което е едно сицилианско вино. Който няма, ще използва вода. Аз съм използвала вода заради вас. Оформяме тесто. Омесваме го нормално, като всяко едно тесто. Когато тестото е готово, ще го завием в стреч фолио, ще го оставим в хладилника за 1 до 2 часа. Ето, по този начин аз съм приготвила фунийките, за да ви покажа на вас. С лъскавата хартия, сребърната хартия и отгоре с хартия за печене. И съм ги защипала. По този начин може да ги използвате за пържене, може да ги използвате за фурната, може да ги използвате и няколко пъти. От фурната аз видях, че са чистишки, могат да се използват няколко пъти. Като се приготвите 12 и се имате за една доза. Сега трябва да разточим тестото. Това тесто се разточва много тъничко, най-много 2 мм. Даже и по-тънко беше моето, не беше 2 мм, по-тънко. Вижте как го сгъвам, пак го разточвам, пак го сгъвам, пак го разточвам, за да бъде то. Се работи много лесно това тесто, няма никаква мая, но се работи много лесно с точилката. Помагаме си с брашно, разточваме го. Тези каноли се режат, формичките се режат с едно уредче кухненско, което е кръгло и се използва за паста, за домашно направена паста. Аз ви го показвам, след малко ще го видите, но съм ги нарязала с нож на квадратчета, а пък това е кръгло и канолите обикновено се режат кръгли. Тестото се реже кръгло, аз съм го направила квадратно, за да ви покажа, че става и така. Искам да ви покажа, че е възможно да направите абсолютно всичко. Ето го кръглото, виждате го. Ето, аз го режа с нож. Искам да ви покажа, че е възможно да направите абсолютно всичко в домашни условия. Тази метална формичка, това конусче, съм го намазала с малко олио. Оправяме си тестото, ако излиза малко отвън, ще го подрежем. Това беше за първи път, както ви казах, да правя каноли. Следващия път знам, че трябва да бъде малко по-мъничка формата, да я отрежа по-малка. За първи път ние се научаваме от грешките. Не са грешки, те са малки такива уточнения, които трябва да видим по време на работа. Не се притеснявам да ви покажа
че не са точно с правилна форма, че не са перфектни, не се притеснявам. За мен не е за първи път и за вас ще бъде за първи път. Пържим в обилно олио, олио от слънчоглед. Ето ги фуниките за фурната. Знам, че в Сицилия много се пържа или в едно време са се пържали и в мас. Аз предпочетох да ги спържа в слънчогледово олио. С белтъка си помагаме, като залепваме крайчетата. Белтъка служи като лепило. Конощето с олио, белтъка като лепило. Знам, че някои жени са си приготвили от бамбук. Конощето от бамбук. Когато си ги приготвите, вие си ги имате за цял живот в кухнята. Това е нещо лесно. Много добре се представят, красиви са, много вкусни, е нещо интересно. Ако ги приготвите за рожден ден, ако ги приготвите за една специална вечеря, ето ги от фурната, по-белички излизат. Пържените са по-кафеникави, защото вътре има и канела в самото тесто. Ето ги и сега ще ги напълним. Рикотата си е починала с захарта. През това време може да си направим шамфа стък. Аз съм си го купила цял и съм го смляла на гранела. А пък тази рикота трябва да я минем през... Нали видяхте как направих? Трябва да бъде като кремче да излезе. С тази цетка съм я минала през цетка. Това са кандиди, се казват. Те са корички от портокал. Направени са с захар, желирани корички, кандиди. Едната част е с корички от портокала, другата част от рикотата съм сложила капки от шоколад. Сега с всяка пош, виждате ли, то не излиза. Вътре има кандиди, които пречат и не излиза кремчето. Ето, не съм отрязала видеото. Затова махам предната част и оставам най-широката, без никакво нищо отпред, никакво приложение. Пълним ги, поръсваме ги с гранела от шамфа стък. Само тези, които са с портокаловите корички, а тези с капките от шоколад, с нищо. Те остават така. Не са много сладки, няма много захар в тази рецепта и така трябва да бъдат. Съставките са много равновесени, не трябва да бъдат много сладки. Тук в сладкарниците ги продават с страшно много захар, ги правят много сладки. Черешката е характерна за този сладкиш, за тази рецепта и са красиви. Направете ги, искам да ги видя. Ще ми покажете снимка и много ще ви харесат. Сигурна съм. В Италия ги пълна с крем, когато ги купите, не предварително. За да не омекнат от влагата от пълнежа.